Czerwony. Какво беше това? Прозявка. А, сигурен ли си? Проба, проба, едно, две, три, майка ти. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем GTA 5 и на всеки 30 секунди ще се случва нещо откачено. Пуснали се чисто нов такъв мод и разбира се, аз и монстъра ще го тестваме. И също този клип се забави поради две причини. Вчера се прибрах много късно, понеже имах адски много задачи за вършене. Не успях да пусна стрим, не успях да снимам. Днес се прибрах, нямах интернет. И как да стане просто? Да, вие ако желаете още епизоди на GTA 5, първо може да напишете какви да бъдат долу в коментарите. И разбира се, да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Днес няма да ходя абсолютно никъде и до вечера ще бъда на лайв в стрим канала, за който линкче ще има долу в описанието. А сега да започваме. Ти обработил ли си се за днеска видеото? Не, това е за днес видеото. Значи вчера сънувах, че става някакъв проблем и няма стрим. Еми вчера се прибрах в 12.20 от София. Вечерта. Как да стане, брат? Как? Тя задача трябва да свърши и времето не стига. Ако денонощието е 48 часа, ще бъде идеално. Така. Еми... на всеки 30 секунди... имаме... движеща се камера. Което не е никакъв проблем за момента. Ла, така обаче изглежда брутално. Човек. Виж как се клати. Ужасно е. Що? Мене ме кеви. Кво става, бе? Сега после 20 метра във въздуха. Само че ние в момента си караме по пътищата, май реално. Не, носи си по пътя, просто гледаш от много по-нависоко. Да, да. И се виждате по-нависоко. Виж, даже светлините на сградите са бъгнали в небето. То реално, явно към тях са прикрепени тия неща. Айде, удари храст. Палма. Палма, може и палма. Ааа... Айде, сега ще стане истински евент. А, what? Това е най-играта, спомняш ли си, дето трябва с двете страни да си играеш. Е, как си игра от другата страна? Аз трябва да го победя. Еми... загуби! Види го. Мизерник! Рязко нагоре, той е по-бавен от тебе. Не! Няма да се предавам! Това какво общо има с GTA? Не знам, ама губи. Чак, кой си ти от двамата? Чак, аз съм отлял. Ами добре, той защо е толкова добър? Леле на коса! Мале, ще върза. Добре, би го. GG! Achievement unlocked! Ама може ли тоя евент с летенето да се изключи, защото е малко неудобен? Да, ей сега след малко, не виждаш ли, че времето му изтича? Това горе времето ли? First person. Само че буквално first person. С очилата даже. Да, предлагам да го изключиш, защото очите ми болят от това. Еми не мога, мога. От всеки момент ще паднем на земята. Не мисля. Така, оп! Бум! Широка коля. Ай, то не е широка, то е направо. Е, виж ви, то отпреде къв е тлъст. Чакай това, ако го заснема с Rockstar Studio-то, как ли ще изглежда? Ако го блъсна, дали ще го блъсна? Не минавам през него. Не, не минаваш през него, просто само изглежда така, иначе колата си е правилно. Да. Ужас. Виж ги, какви са жаби. Майко мила. Да го блъсни да видим как ще изглежда. Бързо, че ще свърши да блъскам някой. Чакай, блъскам някой. Не човек, а кола. Да. Ей, тоя. Нищо, спука му за прозорчето. То прилича някаква... Виж ли твой прозорец, между другото. Да. Мога... А те не са се престарали с това, просто са лепнали още две аудито от двете страни. Оле, майко. Аре! И са ги забуцали. Какво стана? Daytime, добре. Сериозно, това беше най-излишния мод, който съм... Мале, на Сан Андреас камерата, човек, гледай колко е отдалечера. Наистина ли беше толкова много? Не, съм играл в Сан Андреас от много години, не помня дали може да се отдалеча толкова. Но това почти нищо, не.
Ми не знам. Ако наистина може имаме такава, да е такава гледна точка... Интерес, истината, тази такава камера за състезание е супер. 4.20. Да, да, аз това казвам. Това ако за състезанията мога съм с такава камера... 4.20 би трябвало всички да са на наркотици. Бум. Това е това грамотното! Боже господи! Торнадо! Майки трябва год мод според мен, със случая. Как си жив? Умрях. Да. Това очаквам да стане. По-равно отколкото всъщност стана. Виж, оцелях 10 минути. О! Леле, торнадото все още... Майко мила! Боже господи! Уии! Ай, тука сега първото нещо, което ме цапне, ще ме убие. О! Оцелявам! И паднах на земята. Спря! Майко мила! Ох, тука всичко гори. Помощ! Какво ще стане сега? Вас е рип. А, оцелях, добре. Трябва след малко да дърпам, защото Луичо ми ще идва да взима един фризер и трябва да му помогна да го качи в колата си. А! Дали? Бат, оцелях в торнадо и умрях от спъване. Дитя. Да няма ли те разпаун, някакъв втори спаун, все едно сме в онлайн състезание. Да, това щях да кажа. 3 дни по-късно, майка отново е тук. Тя си взем кола. Стоп! Това дилетанте. Дилетанте. Пъкъп кар, какво? Еми, най-вероятно ще ще ми гръмне колата, но аз бях извън колата качене. Не мога да управлявам! Леле! Леле! Фиджи спинер! Ще се качиш и отгоре на някоя сграда. Еми не знам, хеликоптер, хеликоптер! Не успях. Поне корица си имаш. О! О, разбира се, че си взривиш. Нямам думи. О, брат, пак тази болница, моля ви по-бързо. Аз не мога да се махна от тук. И сега ще се включи следващия ефект. Ох. Бързо вземи кола преди да се включи. Бързо. Ела! Аре, вземи му я! They can help it quit, просто. Не! Защо изглежда като Исус? Исус ме уби. Ал Бог живот. Взел Бог живот. Аз трябва да отида до там. Вече сега ще те кампят. Аз трябва да мога да мръдна от тука. Те ме кемпят! Не! Това е GeoGuessr в GTA! Защо не се отваря вратата? Да, знам! Защо не се отваря вратата? А трябва да отидеш за 20 минути в Grove Street. Прескочи, бе! Как да? Няма да се отвори! Абе, прескочи бързо, има вратичка отстрани! Ето го отстрани, има вратичка. Малко на дебеляк. Мога да прескочиш, ако не се отваря. Добре, отваря се. Това е много готино, GeoGuessr в GTA. Да, това трябва да го направим някой път на клип, човек. Искате ли, хора? Това се вижда много добро. Той има такъв сайт. Аааа, what? Какво става тука, бе? Моля! Това са само кабели се едно. Wireframe mod. Да. Боже! Като все едно съм някакъв такъв архитект и виждам всичко, нали, с линии. Какво? Архитектите не виждат така, не знам какво говориш. Как го виждат? Архитектите, нали, правят чертежи. Да, но не виждат така, виждат си като нормални хора. Е, да бе, знам! Тракмания каньон камера. Добре, благодаря. И сега не мога да си движа мишката. Тракмания каньон камера. Не съм играл никога тракмания, така че... Оле! Не знам. Но се... Чакай, помислих, че е път! Но то се вижда кое е път. Много добре се вижда. Ако не виждаш пътя, просто следи колите, надясно. Еми аз съм малко слаб и така или иначе. Това си директно напред да и ще отидеш. Да, знам. Де да те знам, явно не знаеш къде. Е, така се вижда по-лесно. Какво стара, бе? Тетрис! Не знам, но е хипер замазано. GTA едно графики. Да, Майнкрафт преди 20 години. Е, добре, сега не мога ми кажеш, че мога да стигна до Grove Street, така. Наляво си, напред сега. Как
Как виждаш, ти защото си кьоров и си свикнал да си кьоров. Аз не съм. Те от тук сега трябва хвана. Ето сега наляво. През не, надясно, през Фемилис и само напред. Франклин. Аз си Франклин и напред. Не съм на Франклин, сега вече съм на Фемилис. Абе, бич, аз това цялото нещо го знам като Франклин. А, добре, то, пристигнахме. Е, напред си. Не си знаеш зоната седма. Знам си я, но не виждам. Толкова сме играли тази криница, че вече без очи можеш да стигнеш до... Нали? Чакай, ама това кола ли е пред мен? Какво свети? Абе, ходи напред кола е, разбира се. Добре, и сега като стигнах тук, какво трябва да направя, за да... Чи ти план просто, не знам. Сигурно трябва да блъснеш богатство. Ето! Ай, GG. А! Леле, обърна ми всичко! GTA 2! Е, супер! Ама, по-долу. Ами, за да ми е по-трудно. Ама, май мина мисията, защото виж, че ти изчезна от екрана. Еми, хора, добре дошли в GTA 2. Обратно на GTA 2, искаш да кажеш. Да. Завиването е обратно обаче. Добре, че ефектът е кратък. Добре, че ефектът е кратък. X2 Gravity. Гледай как ме привлича. Ако сляза, не мога да сляза. Виж го това дебеля как ходи. Оле, майко. А ако скоча? Къде има джъмп? Я прой. Бързо, скочи от колата в движение, че ще ти свърши. Не мога да скоча, аз скочих. Еми, просто ще забиеш земята. Браво, монстре. Браво. Сега не мога да се справиш. Опа. Дали ще има юпитерска гравитация? О, добре. О, гледай стълбовете. Дълги обекти. Mm-hmm. А, да, станаха по-дебели и по-дълги. Дали моя обект е по-дълъг? Не мисля. Ако бях с Франклин, щеше да му е. Чай, че котото се разпами, бе, брат. А като цяло този мод иначе разполага с над 500 различни ефекта. Така че, радар блип, това... Ние сме го изключили, не го виждаме заради криеницата. Дай ми 5 ръце. О, не! О, не! В гангстерския квартал всички с RPG-та. А няма свърши добре. Монстър е. Как жи? А, помислих, че изчезна. Ми котото ми пише, майка ми звъни и то да... Много си търсен, ей! Ох, сърби ме носа! Ох, сърби ме носа! А, няма да ти кажа. Не мога да гледам напред. Какво правиш в момента, аз забравих какво правим въобще? Каква ти е цялата ми? Опа, стигнах до Исус. Не ми казах, че Исуските се върнаха. Аз стигнах до тях без да искам. Добре, тази зона е перманентно блокирана. О, GG, Васе, пак ще рестартираме играта. GG, май така ще завършим. Не. И се пуска някаква кринч песен, брат! Стига, бе! Не се да я чувам. Защо? Е, виж го където кампи, видя ли го? Гледам! Не, бе! О, защо? Out F4. И тъй, явно Исус реши да не ми дава шанс и да ме пръска всеки път. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така искате още, пръснете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!